така, бате. Аз правих всичко за те, ти не разбра ли това? Ти не разбра ли това? С друг ти беше заета, но си ранена сега. Звъни ми, как беше? Звъни ми само и кажи, имам нужда от тебе, но и не забравяй. Какво ти казвах преди да си тръгнеш от мене, не изневерявай. Да, Иво. Да. Добре, жив и здрав. Това е лошо, че аз понякога си забравям и песните. Той и аз си ги забравям, братле, няма проблем, жив и здрав. Искаш ли реванш? Не искам реванш, Окадар. Айде, марш.